Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Кристиан Нейчев задава въпрос за 1 милион. Какви ще са наказанията, ако отборите нарушат бюджетния таван, нали, прекрачат бюджетните ограничения? Значи, наистина, темата е много широко обсъждана в момента, с много аспекти, с много детайли. Първите въпроси в тази посока дойдоха още след наказанието на Уилямс от 25 000 долара, за това, че те предадоха финансовия отчет на отбора след крайния срок 31 март. И в крайна сметка от тук започна вече да се говори много по-активно за това какво ще стане, ако отборите наистина похарчат през тази година повече от 140 милиона, плюс 5%, които така се дават като допълнителен бонус, за това, че има 22 състезания, което са още 1 милион и 200 хиляди долара. Т.е. ако ти надхвърлиш 141 милиона и 200 хиляди долара, какво се случва? В финансовия регламент, за който мисля, че говорихме в отговор на вашите въпроси, има доста различни варианти, при които ще се налагат някакви наказания, нарушения, някакви глоби, някакви други варианти, при които ще стигнем до това какво наистина ще получи един отбор като наказание. Защото би трябвало да има спиране от състезание, би трябвало да има дисквалификация от шампионата. Въпросът е, че никъде не е упоменато кое при какво се случва. И започваме с отново разискванията и коментарите, как точно ще се извършва една оценка на едно подобно нарушение. Значи има един раздел, една група в Cost Cup Administration, които трябва да отнесат подобен тип нарушения към една комисия за разглеждане на разходите. Тази комисия трябва да бъде съставена от 12 съдии. 6 от тези съдии трябва да бъдат назначени от ФИА и 6 от тези съдии трябва да бъдат избрани от отборите или назначени от отборите. И тия 12 човека трябва да започнат да анализират конкретните нарушения и да започнат да налагат някакви санкции на отборите, които не са изпълнили бюджетните ограничения. Как и кога ще се случи това, вече също е един доста неясен въпрос. В същото време всички тим шефове на големите отбори специално казват, че те абсолютно не са в състояние да изпълнят бюджетните ограничения така както са заложени, защото инфлацията изяжда огромна част от парите, които те са заделили за една или за друга дейност. Примерно Тото Волф обясни как разходите за ток на централата на Мерцедес са се увеличили почти три пъти. Или Кристиан Хорнер каза как разходите за транспорт, тъй като част от оборудването, да речем, на отборите пътува с кораби, с самолети, с някакви отделни видове връзки от това, което ФИА осигурява с транспортните самолети, които пряко пренасят оборудването състезание за състезание. Как Тото Волф иска да увеличи заплатите на хората спрямо инфлацията, нали, примерно в Великобритания там 6,6% и по какъв начин това трябва да повлияе на бюджетното ограничение. Ясно е, че големите искат да се увеличи бюджетния таван и в същото време идва контратезата, нали, на малките отбори. Примерно Гюнтер Штайнер или Фредерик Васьор от Заубер Алфа Ромео казват, не, ние работим спрямо това и сега те искат пак да излезат напред, похарчвайки повече пари за развитие на колите си. Много е интересна темата, дълго ще се разисква, но отговор на въпроса какви точно наказания ще бъдат наложени и при какви нарушения, примерно при 7 милиона долара, ако похарчиш повече или 17 милиона, този въпрос все още няма конкретен отговор и това е, което мога да кажа по тази тема. Ще бъде много любопитно развитието на всичко. Казаха им от малките отбори на големите. Ми окей, като не ви стигат парите, няма да участвате в последните 4-5 състезания и ние ще вземем повече точки и крайният резултат от шампионата ще се изравни. Така че да видим какво ще е наистина крайното решение по тази тема. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.